Бягаш от живота,
Schultz Markov. Ali de produžite. Ništa više grešni šta manje. Направим ли бягаш, бягаш, ако искаш? Ами да, ние знаем, нали, затова ги репетирахме, ние ги репетирам по два пъти, да искаш да ги напишем цяло. Това ти на рапа не беше толкова жив. Бягаш, бягаш, на къде ли ще избягаш? За кой ли път го правиш? Някъде на там, там, там. Бягаш от смъртта. Огнената болка, когато сме в тела. И ти я ще свърши само след смъртта. Започва, правилата сам избирай. По пътя на вещите, някъде си тръгнала. Ела с мен е скъпа, да вкусим ни смъртта. Бягай! Някой път те гони. Бягала, но косата гляма. Сбягане не става. Не става. Затова, браво, ти се изпреми. Папа, аз ще съм до теб. И здрасти, и кажи. Идеално, давай, добре, идеално е така, давай. Его беше са лови, чето мърне.